Здравейте, потребители на YouTube. Аз съм Nation Game и днес ще играм Minecraft. Не знам точно кой епизод е, ще видя в коментар, ще напиша в описанието, нали. Също има един мой приятел, който още не е много развит на Minecraft. Има и той канал. И се надявам, ако искате да го видите. Той се казва Стив Пицата. Не е много добро името, не е много добър, но като за начало е доста добре. Не е като мене. Аз първоначално бех някакъв откачалка, както и са. И мисля да купая този епизод и не знам точно какво да правя. Сетих се, ще направя кирка и ще лезна нещо, но ще направим една железна кирка. Железна кирка. Какво ще правя, брадва не ми трябва, меч също не ми трябва. Меч трябва да имам. За всеки случай направи две кирки ще направя. И дайте сега си пренадредим нещата. Така. Тук брадичката. Тоест тя си беше тук, това. И най-важната, ето я, така, нещо за ядене. Няма ли? Няма ли? Само това е. Ще ходим да копаем малко. И мисля, докато копая, пусна някаква музичка. Да, и сега ще пусна. Не, просто няма пусна. Ще се върна след малко. Като се върна, имам предвид, като си направя нещо там. Ще дам на пауза, защото има малко работа. Здравейте, върнах се и пускам музиката. И почвам.
Еми, ето спрях музиката. Мисля да дам на пауза, докато обера... Не, няма да дам на пауза да си играя както си. Мислих да дам пауза, докато обера айрон, ама карай айрон, няма да дам пауза. Какво ще правим сега? Събераме айрона и малко може да се върнем до къщата, защото май забравих къде е. Не, знам къде е. Поне така мисля. Тук сложим един-два торча. Еми, се върнем след малко. Хора, мисля клипът да е малко